Всеки се е изправил пред задачата да монтира аксесуарите след ремонта на банята. Обикновено това става с дюбели и винтове. За целта трябва да пробием отвори в плочките с бормашина. Обаче в този момент се обажда вътрешния глас. Ами ако пробия някоя тръба? Ами ако счупя някой от новите плочки? Вече има решение на този проблем. Тези дюбели вече не са ни необходими. Всичко е много лесно. Само отлепяте фолиото и поставяте аксесуара на мястото му. След това взимате специалното лепило, пробивате отвора и започвате да изтисквате съдържанието. Остана само да напръскаме с вода, защото лепилото е на водна основа и се нуждае от навлажняване. След 12 часа лепилото вече е стегнало и може да монтирате и останалата част. Но в този момент влиза жена ви и естествено това не е мястото на аксесуара, както тя си го е представила. Готови сме вече за втори опит.